Нов рязък скок на броя на заразените с коронавирус у нас. Всеки трети изследван за последните 24 часа е с COVID-19. Ще издържи ли здравната система? Всички са в дълга си, изпълняват съвестно задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че ще се откаже от това, което върши. Ожесточени сблъсъци в Италия заради строгите мерки срещу COVID-19. Какви ограничения налагат европейските държави заради разрастващата се зараза? Сензационно откритие на НАСА. На Луната има много повече вода, отколкото се предполагаше. Вие сте спусвате и у нас в 18. Добър вечер. Нов рязък скок в случаите на заразени с коронавирус, които за първи път надхвърлиха 2000 за денонощи от началото на епидемията. Техният точен брой е 2224 при направени 7659 теста. Делът на положителните проби също е много висок, 29,3% при близо 17% през изминалите 7 дни. Тези данни показват, че почти всеки трети от изследваните за последните 24 часа е носител на заразата. Най-висок е и броят на починалите, 42 души. Смолян, Кюстендил и Разград са най-новите области, които влязоха в червената зона на COVID-19. 6 училища в страната вече са преминали на онлайн обучение. Системата се опитва да се подготви с учители по заместване. Още за заразените, за разпространението на заразата в страната и как се справят с ситуацията в водещи болници в столицата ще разберем сега от Цанка Николова. Цанки, добър вечер. Добър вечер. Ситуацията е наистина тревожна. Всички легла за лечение на COVID-болни в столичната болница Света Анна са заети. Задълбочава се и проблемът с липсата на медицински персонал. Броят на заразените медици само за уикенда са установени 6 положителни случая на медици заразени с коронавирус в спешната помощ в София. Това ще усложни работата на медиците, тъй като и към момента те работят в намален състав. Иначе към днешна дата пациентите с потвърден коронавирус настанени в болници са над 2100. От тях близо 150 са настанени в интензивни отделения или клиники. Към момента у нас са доказани 40132 случая на коронавирус. Над 20300 от тях са активни. Хората, преборили заразата, са повече от 18600. Общият брой на починалите, при които е бил доказан коронавирусът, са 1136. 42 души са загубили битката с живота само за последното денонощие. Още по темата вижте в репортажа, който подготвихме заедно с Алеша Шаламанов. Всички 75 легла за COVID пациенти в столичната болница Света Анна са заети. Наложило се да има и преструктуриране на клиниката по вътрешни болести. Структурирането е такава, че натварването не се усеща, но просто аз знам за какво става въпрос. Всички са в дълга си, изпълняват съвестно задълженията си и аз не съм чул някой да е казал, че ще се откаже от това, което върши. По думите на доктор Костов, сега са на лице проблеми, които съществуват още отпреди, но излизат наяве сега, а именно дефицит на медицински персонал. В Александровска болница има 37 легла за лечение на COVID. Първоначално имали 26 легла, а след заповедта на министъра са били разкрити още 11. От ръководството обмислят и съществуващата сграда на клиниката по алергология да бъде реновирана и да бъде превърната в инфекциозно отделение. Заради липсата на жива сила, така да се каже, от вчера сме въвели така наречената COVID-дистанционна електронна система. Имаме вече такива мониторирани трима пациенти с проследяване на определени показатели. Когато е необходимо, излизайки от някои от параметрите, реагира колега на момента. Към момента заразеният медицински персонал в болницата е 14 души, петима от тях са лекари. Прави впечатление, че последната седмица заболеваността наистина е дифузна. Боледуват и по-малко хора на по-млада възраст, без налични съпътстващи заболявания, с средно тежка форма.
В болница Света Екатерина няма пациенти заразени с коронавирус. Там са отделени 5 легла, като по думите на директора, лечебното заведение не е пригодено за подобна ситуация. В момента извършваме структурни промени в архитектурата на сградата отвътре, в интериора, за да отделим тези 5 легла. Съответно към тях трябва да има помещения за събличане и обличане на персонала. Това е много важно, защото заразата в персонала тръгва оттам. Доктор Начев определи ситуацията у нас като кризисна и беше категоричен, че благодарение на големия брой лечебни заведения у нас не се стига до разкриване на полеви болници. Русе и Смолен са поредните области в страната, които попаднаха в червената зона по заболеваемост от коронавирус. От утре, 28 октомври, в двата региона се затварят всички нощни заведения, барове, дискотеки и клубове. Забраняват се и масовите мероприятия на открито и закрито. Препоръчва се семейните събития, като сватби и кръщенета на закрито, да се ограничат с до 30 гости. Повече за ситуацията в двете области ще научим сега от Андрей Кючуков, който е на пряката ни линия от Русе. Здравейте от Русе. Само за последните две седмици, заради увеличението на случаите с COVID-19 в област Русе, тя премина от жълта през оранжева в така наречената червена зона. Само за последното денонощие тук са регистрирани 90 нови случаи. Сред тях е и 82 годишен мъж с множество придружаващи заболявания, който е починал. 9 детски заведения в 9 учебни и детски заведения също има отделни случаи на COVID-19. Това важи и за две социални институции. Най-голям обаче е натискът върху лечебните заведения, където легла на практика няма. Докато се освободи легло, то веднага след това се заема. В другата нова червена област, Смолян, пък предимно заразени са възрастни хора. Там е и по-голяма смъртността средно, в сравнение с тази средната за страната. Повече подробности очаквайте в другите емисии и новини. Това от тук, колеги. Да, благодаря ти за включването. С призив за затягане на мерките в 20 часа тази вечер медици от Пирогов, Военно-медицинска академия, Александровска и Света Ана ще излязат със светещи мобилни телефони в ръка, за да поискат нормален живот и за себе си. Това съобщи за По света и у нас директорът на Пирогов Асен Балтов. 8 училища в страната учат дистанционно в момента. 3 от тях вчера се възползваха от заповедта на министъра, че директорите сами могат да предлагат дистанционно обучение. В същото време в столицата други 3 училища подадоха документи за онлайн обучение. Причините – болни учители и ученици. За момента обаче не се предвижда цялостно преминаване към дистанционно обучение. Столичната гимназия Княгиня Евдокия е сред първите 3 софийски училища, подали документи за дистанционно обучение. Другите са 192 в Бистрица и частното УВКИНТ. В професионалната гимназия ученици вече няма, а дезинфекцията продължава. Защо директорът предприе тази стъпка? Установен положителен случай на учител с COVID от неделя вечерта. Втория немаловажен факт е 35% отсъствие на учениците при последно направената проверка на 23-ти. Като по информация на класните ръководители, много голяма част от тях, да не кажа почти 2/3 и повече, са деца с грипоподобни симптоми. Учителите са контактни на колегата си с положителна проба и няма кой да преподава по професионалните предмети. Сградата пък е твърде малка и няма възможност за дистанция. Предложението на педагогическия съвет е съгласувано с Обществения съвет и родителите. С цялата отговорност, която нося, и със съзнанието, че трябва да опази живота на децата, тяхното здраве и на колегите, мисля, че тази мярка точно в този момент е навременна. Всеки момент се чака решението на министъра. Общо училищата на дистанционно обучение са 8, 4 в Търговище и по едно в Шумен, Габрово, Бургас, Велико Търново. Кметът на София Йорданка Фандъкова пък каза, че ще се разреши и децата от предучилищните групи също да могат да останат вкъщи по желание на родителите си. За сега обаче не става въпрос за дистанционно обучение в цялата страна. Няма такова решение за централно преминаване, но ние следим обстановката. Ето към този момент такова решение няма. Просветното министерство не е променило насоките за носене на маски в училище. В клас те могат да се носят само по желание на ученика. Нашия и сега е с маска в клас. Той сам се реши, но не са имали задължение никакво да го правят. Вътре в класа не.
не могат нищо да разбират децата и се душат. При нас няма информация в столично училище това да е въведено като задължително условие по време на образователния процес. В момента има предложение от директор на училище в гимназиален етап да се носят маски и шлемове в клас, но на този етап то не е одобрено. Премиерът Бойко Борисов продължава да се лекува вкъщи с симптоми на общо неразположение. Това съобщи самият той в профила си във Фейсбук. И днес от Здравното министерство заявиха, че няма да има промяна в правилата за 10-дневна карантина на всички контактни лица от първа линия без изключение. РЗИ постави главния прокурор Иван Гешев под карантина от днес, а посланник Херо Мустафа обяви във видеообращение, че се е самоизолирала след контакт с заразен. Ирина Цон с подробностите. Премиерът Бойко Борисов, който даде положителна проба за коронавирусна инфекция в неделя, написа днес във Фейсбук, че няма промяна в здравословното му състояние и продължава да е с симптоми на общо неразположение. Благодаря на всички, които проявяват внимание и подкрепа. Лекувам се като всеки български гражданин, на който е предписано домашно лечение от личния му лекар. Общото ми състояние не ми пречи да продължавам да изпълнявам служебните си задължения. Уверен съм, че нашето общество, водено от нашите лекари, които са едни от най-добрите в света, ще премине и през това изпитание. С видео във Фейсбук посланик Херо Мустафа съобщи, че се е самоизолирала заради контакт с болен от коронавирус. В петък тя бе част от американската делегация, която се срещна с премиера Борисов. Радвам се, че намалих риска от инфекция, като нося маска. И ще продължа да нося. Благодаря отново на българските здравни работници за усилията, които полагат в този труден момент. Заедно ще се справим. С информация, че столичното РЗИ му е връчило предписание за поставяне под карантина, излезе в Твитър и главният прокурор Иван Гешев, който е контактен на член на семейството с положителен тест. Той предупреди. Лекарите, медицинските работници и регионалната здравна инспекция са на ръба на силите си. Спазвайте правилата и ги пазете, за да има кой да се грижи за нас. И днес от Здравното министерство съобщиха, че няма да има промяна, позволяваща отпадане на карантината за определени длъжностни лица. Тя ще бъде с продължителност 10 дни за всички български граждани, защото правилата са за всички. От Министерството отново подчертава, че отрицателният PCR тест не е основание за преустановяване на карантината или за намаляване на нейния срок. Връща ли се Европа към най-мрачните моменти от пролетта? Броят на заразените се увеличава, въвеждат се все по-строги карантинни мерки, расте социалното недоволство, бурни протести срещу ограниченията в Италия, а имунитетът срещу COVID-19 трае едва няколко месеца, твърдят британски учени. Още за пандемията от коронавирус в следващата минута. Франция в очакване на трудни решения. Здравните власти обмислят как да ограничат разпространението на заразата. Разбирам, че на хората им е омръзнало от коронавируса. И на мен ни е омръзнало. Всички искаме да можем да целунем родителите си, без да се притесняваме, че можем да ги заразим. Искаме да се забавляваме, да се усмихваме на съседите си, да се върнем към нормалния си демократичен начин на живот. Има обаче един изключително зловреден вирус, който много лесно заразява хората и убива по-слабите сред нас. Въведеният вечерен час в Испания раздели хората. Според едни мярката е закъсняла и ненужна, според други е сред единствените варианти за ограничение на заболеваемостта. За мнозина вечерният час е нещо радикално. В крайна сметка обаче ще се задълбочи икономическата криза и ще принуди хората да предприемат незаконни действия, вместо да ги направи по-отговорни. Лекари и сестри започнаха безсрочна стачка заради лошото отношение към сектора. Протестира транспортният бранш в Испания. Оттам искат финансова помощ от кабинета. В Италия наложените строги забрани, сред които затворени заведения, кина и спортни зали, станаха причина за протести, като най-бурните бяха в Милано и Торино. Стигна се до сблъсъци между полиция и демонстранти. В Белгия опасенията от втора пълна карантина се увеличават. Здравните власти приканиха лекарите с доказан COVID-19, но без симптоми да продължат да работят заради липсата на персонал. В Полша премиерът Матеуш Моравецки заяви, че масовите протести заради противоречивия закон за абортите увеличава риска от разпространение на заразата. От днес в Русия и Чехия действат нови, по-строги мерки за борба с разпространението на коронавируса.
Още теми в посвета и у нас. Правителството е предложило разоряващ бюджет с огромни разходи и без цели, заяви президентът Румен Радев пред журналисти при посещението си на военния полигон Корен. Президентът препоръча вместо да продължават коментарите около прекратената му визита в Естония, да се обърне внимание на изготвения от кабинета бюджет. Докато вас ви занимаваха ежедневно с скълъпения скандал в Естония, правителството предлага разоряващ бюджет и огромни харчове без цели, без план, без ясни процедури, без обосновка за резултатите от тези харчове. И премиерът знае много добре, че си купува спокойствие и власт с парите на гражданите. Нещо повече заробва идните поколения с своите харчове. И даде пример. От години коментирам така наречен изкуствено създаван и отглеждан грижливо бюджетен излишък, който се харчи абсолютно без обществени поръчки. Милиарди за магистрали, които се харчат без обществени поръчки. Същото и за язовирите. 500 милиона. В лаконичен коментар за финансовата макрорамка на държавата, военният министър Красимир Каракачанов заяви, че е обезпокоен от брутния вътрешен продукт и предупреди, че няма да позволи да се пипат парите за армията. Така че ние по никакъв начин няма да съгласим бюджета на армията да бъде пипан за сметка на нещо друго. Ние не искаме нещо повече, ние искаме това, което ни се полага по националния план. И е съвсем нормално, защото не може и тази стара практика да вземаш от армията за да прехвърляш някъде другаде, не е правилно. Надявам се, че тази грешка няма да бъде повторена. И президентът, и военният министър дадоха много висока оценка за организацията, провеждането и постигнатите резултати на най-голямото учение на сухопътните войски Балканска стена 2020, което продължава до 31 октомври. От Министерството на финансите изпратиха съобщение, с което отговарят на критиките на президента по отношение на бюджета за до година. В съобщението се посочва, че администрацията на държавния глава е съгласувала документите по бюджета, без да са изпратени бележки по тях. По-късно от пресекретарията на президента отговориха, че позицията на финансовото министерство представлява откровена и груба манипулация на фактите. Администрацията на президента няма отношение към предварителното съгласуване на държавния бюджет, освен в частта засягаща бюджета на самата президентска институция, казаха от Дундуков 2. Правителството защити проекта за държавен бюджет на извънредна пресконференция в Министерския съвет. Часове преди това беше проведен тристранен съвет онлайн. Цветелина Катанска следи темата. Цвете, здравей, какви са основните аргументи в подкрепа на бюджета? Добър вечер! Управляващите защитиха бюджета 2021 с думите, че има достатъчно средства, за да бъдат изпълнени основните държавни политики, а именно за повишаване на доходите, за образование, отбрана, както и за здравеопазване. Освен това, управляващите потвърдиха и своето желание за увеличаване на доходите. От 1 януари минималната работна заплата ще стане 650 лева, ще се повишат с 10% доходите на държавната администрация и с 30% на хората, които работят на първа линия. Отделно за справяне с коронавируса са предвидени допълнително 3 милиарда лева. 1 милиард и 600 милиона от тях са за бита, над 500 милиона ще отидат за фирмите, над 700 милиона са за държавната администрация, която се справя с корона кризата, а над 75 милиона са за дофинансиране на европейски програми, които също работят в насока за справяне с корона кризата. Вицепремиерът Томислав Дончев изтъкна, че не е правилно да се смята, че предвидените средства не са достатъчни и че ще водят до бъдещи дългове. Той подчерта, че докато управлява това правителство, средства ще има. Също така каза, че посочените мерки са временни, докато се стабилизира ситуацията. Какво още казаха представителите на кабинета? Вижте. Ако следваме призивите и препоръките на господин президента, това, което правим, е едновременно правилно и едновременно неправилно. Правим всичко възможно мерките да са бързи, да са фокусирани или да стигат до всеки. Най-безспорни са мерките, които стигат до всеки. Допълнително в бюджета, държавния бюджет, е предвиден буфер от над 600 милиона лева, който в случай на необходимост през 2021 година може да бъде използван за лекарства, медицински дейности, заплащане на персонал,
също предназначени за осигуряване на дейности, свързани с преодоляване на пандемията. Може да подчертаем, че осигурена устойчивост на дейностите, които са от обхвата на основния пакет. Проблемите ни в образованието са вследствие на това, че предишни години пестяхме от образование. И в това число най-вече от учители. Не смятаме, че трябва да пестим. Напротив, най-голямата кражба от бъдещето би било днес да спестим от образование. Този бюджет получи много определения, но най-точното му определение е, че това е бюджет за хората. Ние запазваме, както продължаваме да запазваме най-ниските данъци, така и както спомена колегата от Министерството на финансите, втори най-нисък дълг, трети най-нисък дефицит в Европейския съюз, но същевременно предлагаме увеличаване на доходите. Вицепремиера Мариана Николова също така каза, че въпреки, че на днешния тристранен съвет не е постигнат пълен консенсус, бюджетите са приети, като се очаква да има леки корекции в социалната сфера преди внасянето в Народното събрание. Благодаря ти за включването и на теб. Седмица преди президентските избори в Съединените щати, едно знаково назначение стана факт. Консервативната съдийка Ейми Кони Барет положи клетва като член на Върховния съд. Така в най-важния съдебен орган ще има шестима номинирани от републиканците съдии срещу трима посочени от президент-демократ. Назначението на Барет е важна победа за Доналд Тръмп, но според Демократическата партия е нелегитимно и ненавременно. Коя е съдия Барет и как влизането и във Върховния съд може да промени Съединените щати, вижте. Има ли някой, който иска да промени гласа си? Ако не, с 52 гласа за и 48 против, номинацията на съдия Ейми Кони Барет за член на Върховния съд на Съединените щати е потвърдена. Най-младия съдия в историята на Върховния съд, майка на 7 деца, любимка на противниците на еднополовите бракове и абортите. Ейми Кони Барет става шестия съдия, посочен от републиканците, с което променя баланса на силите във Върховния съд. Против кандидатурата и гласуваха всички сенатори-демократи и една републиканка. Тържеството в чест на избора и беше в същата градина на Белия дом, където преди месец на парти за номинацията и Доналд Тръмп и голяма част от обкръжението му се заразиха с COVID-19. Това е паметен ден за Америка, за Конституцията и за върховенството на закона. Известна с консервативните си възгледи, съдия Барет може да се окаже решаващия глас при ключови избори. Сред тях дали да бъдат криминализирани абортите и дали да бъде отменен законът за здравеопазването, известен като Обамакер. Здравната реформа беше и продължава да е сред приоритетите на Тръмп. Съдиите са независими не просто от Конгреса и президента, но и от собствените си политически възгледи, които иначе биха им оказали влияние. На първо място винаги трябва да бъде върховенството на закона. Ще върши работата си без страх и без пристрастия. Доналд Тръмп приветства факта, че Барет ще взема мястото на починалата скоро съдия Рут Гинзбърг. Той е много критикуван за това, че побърза да запълни овакантеното място в навечерието на изборите за Белия дом. През 2016 републиканците отказаха да проведат изслушвания за номиниран от тогавашния президент Барак Обама съдия. Аргументът – това е година на избори. Рете на по-важното от света на спорта с Илия Илиев. Здравей, Илия, има ли Левски нов треньор? Здравей, Нора. Ръководството на сините се е спряло на конкретен наставник, с когото се водят преговори, но името му ще бъде обявено до седмица. Това призна собственикът на клуба Наско Сираков. Лудогорец пък, срещу Лудогорец в неделя пък начало на сините ще застанат Живко Миланов, Димитър Телкийски и Тодор Симов. Другата седмица Левски ще има нов треньор. Водил съм разговори. Имаме разбиране и съгласие, но има някои дребни неща за и детайли за уточняване, така че надявам се или другия вторник, или по-вероятно е другата сряда, новия треньор да води тренировката на отбора. В матча в Разград отбора ще бъде воден от помощник треньорите. Георги Тодоров ще остане на работа в клуба, ще бъде близо до отбора. Живко Миланов изведе Левски за днешната тренировка. В нея се включи и самия Тодоров, който показа ведро настроение. Сините претърпяха и поредния удар с контузен футболист. Паулиньо не се появи на днешното занимание и по всяка вероятност ще пропусне гостуването на Лудогорец в неделя.
COVID-19 удари Славия. Деветима играчи на белите са дали положителни проби и са поставени под карантина. На този фон министърът на младежта и спорта Красен Кралев не изключи затягане на мерките по стадионите, но подчерта, че последната дума ще имат областните щабове. Той разкритикува част от футболните фенове за поведението им. От другите спортове феновете са изключително дисциплинирани. Ето бяхме на финала за Суперкупата по волейбол. Изключително дисциплинирана публика. Така е с повечето футболни отбори. Но има някои, пак казвам, не искам да влизаме в дебат сега да им назоваваме имената. Има някои агитки, някои фракции, които вие самите ги виждате, които се скупчват при положение, че половината останалия стадион е празен. Така че разчитаме на тяхната самодисциплина. Григор Димитров преодоля Карен Хачанов на старта на тенис турнира в Виена след успех с 2 на 0 сета. Григор Димитров стартира с победа участието си на тенис турнира в Виена. Нашият представител елиминира в 2 сета руснакът Карен Хачанов. Още в четвъртия гейм Григор Димитров загуби подаването си и изостана с 1 на 3, но реагира светкавично и веднага върна пробива. Стигна се до тайбрек, в който българинът поведе с 3 на 0. После Хачанов намери сили за обрат до 5 на 3 в своя полза, но ентусиазмът му стигна до тук. Григор спечели следващите 5 точки срещу само една на съперника и затвори сета с 8 на 6. Окрилен от предимството си, българският тенисист се превърна в пълен господар на корта. Димитров поведе с 5 на 1 гейма във втората част и спокойно затвори мача при 6 на 3. Негов следващ съперник на осми на финалите ще бъде победителят от двобоя между Циципас и Ян Ленард Штруф. Още новини в централната ни емисия малко преди 21 часа. Емисията завърши. Приятна вечер и от мен.